тръгваме за пророческото служение, имаше един момент, който така много ми беше интересен. Един разговор прежим. Говорим за неща и събития от Деяния на апостолите. Всички така пророчески събития, преживявани явления, възможности, присъствие. Има един много интересен момент с Павел, който искам да споделя. Деяния на апостолите, 24 глава, 25 стих. Едно от малките места, където има конкретика, макар и само в един стих, какво съдържа благовестието на царството? Откривайте тези места, защото са много важни. Не са споменати много. Знам, че ще кажете, то цялото слово е скъпоценност, така е, скъпоценно е. Но има избрани моменти, които са много важни. И от най-важните коментари в Божието слово, изявления, повеления, съдби, не са споменати надълго и широко. Има определени теми, които са споменати съвсем така, да кажа думата бегло, но ние трябва да обърнем внимание на тях. Такива стихове са за онези, които търсят, за да открият повече от Бога. И аз ви насърчавам да го правите. Павел говореше с управителя Феликс. И реши да му свидетелствува за Христос. Може би е бил попитан за вярата си и той го е правил. Но искам да видите темите, които съдържа това благовестие. Защото по някой път има малко чудене между някои среди, някои Божи хора всъщност. Какво трябва да съдържа благовестието на царството? Какво трябва да съдържа Евангелието за Христос? Или за Христа? И когато той говореше за, какво говорим? Правда, себе контрол или себе обознание и за бъдещия съд. Феликс, уплашен, отговори. Той се оплаши от това. Ами хората, ако не са постресани за живота си, какво ще стане след смъртта? Няма да търсят Бога, тъй като гледам. За правда е ясно, понеже правдата е само Христос и ние получаваме или придобиваме единствено чрез вяра жертвата на кръста. Но интересен е въпросът за себеконтрола или себеобознанието. Себевъздържание. Понеже хората много така спекулират и казват, ама аз се опитах да се променя, но не можа. Всъщност това, което Павел е обяснявал, вероятно, е, че чрез Божията благодат ние можем да омъртвяваме страстите, греховните желания и да предаваме себе си на Бога. Всъщност въздържанието е да приемем Божията благодат с цел да бъдем освещавани. Да знаем, че себеобознанието или себеконтрола не е резултат на нашата воля, а резултат от действието на Божията сила в живота ни. Защото по принцип хората казва, опитах се да направя това, опитах се да променя онова, но не можа. Не можа, защото нищо не става без благодат от Бога. Но може би това, което е стреснало този управител, е какво ще се случи в бъдещия съд.
Някой може да каже, ми благовестието може би не трябва да съдържа такива неща и хората да са плашени. Ние те трябва да се стреснат за живота, да знае, че всеки един човек, който иде, той ще отговаря за живота си, за делата си, за думите си, за всичко ще отговаря. Дори тези, които са готови да спорят за мислите, има етап в мислите, в който и за него ще бъде, човек ще бъде съден. Бог няма да те съди за това, че една мисъл е дошла на ума ти, но той ще те съди, ако тя не е правилна ли, или грешна, или греховна, той ще те съди, ако позволиш да остане в ума ти. Защото след ума нещата се развиват вече в сърцето. Да, има неща, които директно се развиват в сърцето, следствие на това, че хората с сетивата си, с очите си особено, гледат където не трябва да гледат. Слушат той, което не трябва да слушат. И това много често директно попада в сърцето. Когато Давид видя Версавея, той докато видя, даже много не мисля. Аз много мисля. Някак ще кажа, тя какво е правила там? Що не се... Не, добре, защо не е? Защо не е закрила мястото? Кой си каза, той цар е на война, той трябва да бъде на война. И не трябва да е там. Той сега, тези всички са на война. Малко по-спокойно ще я караме. Да се вържим тук. Оплашен е доста силен, така е глагол, нали? Оплашен. Въпросът е, че хората се плашат, но после забравят кой е Бог. Така е. Забравят какво са чули. Те са като тези, които се оглеждат в огледалото на Божието Слово и забравят какво са видяли. Сега, ако видим, че сме мръснешки малко, няма да го забравим, ще се поизмим, ще се прескъпим. Обаче, защо като понякога се погледаме и видим ясно неща, защо като свърши Словото и си тръгнем, ги забравим? А не бива да ги забравим. Забелязали сте, когато отлагате една дупчица някъде да я закърпите, какво става с дупчицата? По-големичка. Сега не визирам за стари и нови мехове, нали? Не говорим за... Там има тотална смяна, но има неща, които не се влушават, ако не се вземат мерки. Това имам предвид. Иначе принципа на Бога е да прави всичко ново. Но аз искам просто в един друг аспект да го видите. Че не трябва греха да расте и не трябва злото да се разширява. Напротив. Да, тези три неща поне трябва да съдържа. Освен да говорим за кръста на Христос, трябва да говорим за правда, за себе контрол и за бъдещия съд. Това трябва да съдържа през всички положения благовестието. Сега, друго е да не е писано да си кажеш, вероятно това трябва да говоря, вероятно това. Но, тук темите ги има. И трите теми ги има. Връщаме се отново за, говорим за пророческата дейност в Деяния на апостолите. Отново да погледнем Деяния на апостолите, 20 глава, 22, 23 стих. Деяния на апостолите, 20 глава.
И сега ето аз заставен, духът му отива в Ерусалим, без да знае какво ще ми, ще ми сподети там. Освен, че Святия Дух ми свидетелствува във всеки град, казвайки, че връзвани и скърби ме очакват. Не искам много да предполагам, има две възможности. Павел да е получавал директно слово от Бога всеки път, когато е отивал на ново място, с предупреждение какво ще му се случи. Или пророците в съответната местна църква са получавали предупреждаващо слово за това какво ще се случи с апостол Павел. Но и двете смятам, че са валенти. Понеже каквито и пророци да има, каквито и пророчески служения, едно от важните условия, пророческото слово е, ти да имаш потвърждение за нещата. Много е важно, каквото е слово да получиш от друго място, да има потвърждение. Може да не е като слово, но дори като свидетелство на Святия Дух, дори като да не го правя толкова сложно, но нали говорихме за интуиция скоро, спомняте ли се? Това е много, много важно усещане в духа, интуицията. Интуицията е част от твоя дух. И може да... интуицията всъщност ти дава, даже не е думата точно разбиране, но усещането в духа за нещо. И когато това нещо съвпадне с думите на някой пророк, ти знаеш, че това е вярно. Това, което Бог дава чрез интуицията, не подлежи на логическо мислене. Ти просто получаваш нещата, получаваш информация за нещо, което ти не си анализирал и нещо, което ти не си мислил. И по принцип, всяко пророческо слово е на този принцип. Не можеш да твърдиш неща, които ти си ги анализирал, мислил и после да им стоиш етикет и това е пророческо слово. Пророческото слово винаги надвишава твой начин, твоите мисли, моментни мисли, твоите анализи и нещата, които са ти на дневен ред в умствения живот. Винаги пророческото слово ги надвишава. Запомнете го това. Защото понякога път чувам християни, говорят неща, които преди той са говорили и после казват, ама аз имах и слово след той, което потвърждава това. Това е крайно съмнително. Защото ако ти имаш точните мисли, няма нужда да получаваш слово. Защо да го получаваш? За 53 години съм се убедил, че думите на Бога надвишават моя начин на мислене. Моите предположения, анализи и така нататък. Бъдете сигурни в това. Няма да намерите един случай от новия, от Стария Завет, където и да е, някой да каже, той, което получих от Бога, вчера ще го мислих. Не, не, това не е пророческо слово. Единственото, което може да е, да констатира, че той, което си мислил, не са били твоите мисли, са били Божиите мисли и просто Бог ти казал, това, което имаше, беше отбиване. Виждате ли разликата? Разликата е огромна. Ако някой спада в състояние да мисловния му живот да отговаря на мисленето на Бога, просто се направя, че не съм чул. Лично аз. Казва ли, че Божиите мисли са по-високо? По-високо понякога или винаги са по-високо? Винаги са по-високо. Божията сила понякога ли е по-голяма от нашата или винаги е по-голяма? И винаги е по-голяма. И ако продължаваме в този ред на говорене, се убедите, че при Бог всичко е много по-по-инай. Да.
Времето, в което това слово идва на, на постоянни предупреждения към Павел, е време, в което се надигнал голямо размере по отношение Господния път. И вижте, църквата не дава, не дава признаци, че натиска, който има върху нея, ще промени нещо. Напротив, колкото е било по-голямо гонението, колкото е било по-голямо размирието срещу Божия път, за да не се проповядва той никъде, толкова по-силна е ставала църквата. Църквата не може да действа и не трябва да действа в очакванията на Сатана. Точно обратно. Това, което Сатана очаква, не трябва да се случи. Трябва това, което Бог очаква, това да се случи. Защото Сатана очаква, когато преследва църквата, тя да става по-слаба. Но църквата, която е водена от Духа, която е изпълнена със Святия Дух, която има пророческото слово, има Божията благодат, това е църквата, която става все по-силна. Колкото натиск е по-силен, толкова по-силна и по-ревност става тя. И така трябва да бъде. И трябваше да бъде силна църквата, когато беше много така силна епидемията. Такава ли беше църквата? На последното време. Такава ли беше? Или проникнал страх, оплаха? Имаше май нещо такова? Дано за следващото изпитание църквата да е много по-готова. И да отговори със смелост, но не със страх. Да видим едно от следващите предупреждения. Деяния на апостолите, 21 глава, 4 стих. Пророческото слово е било във всяка църква. Дарбите са функционирали, пророците са функционирали. Знаете, че имаме пътуващи пророци. Като казвам пътуващи, не е безцелно, а такива, които са били изпратени. Пророци с мисия. Ето учениците от Тирската църква. А като издирихме учениците, преседяхме там 7 дни и те чрез духа казваха на Павла да не стъпва в Ерусалим. Някой, като четат Библията по диагонал, казват, ама той е имал забрана. Не, той не е имал забрана. Той е имал предупреждение какво ще му се случи. Павел не е от апостол. Павел е бил естински апостол на Бога и никой не би отишил някъде, където Бог не го праща. Той просто беше предупреждаван. Да видим и 9 стих. Няма, там не е записано конкретно слово, но има споменати 4 дъщери на Филип. Защо тези дъщери са споменати? Защо ли? А той имаше 4 дъщери девици, които пророкуваха. Само един New American Standard Bible, само той се служи с превода, че са били пророчици. Но оригиналният текст, че са пророкували, което означава, че по всяко време са имали пророческа дарба. Но въпрос е отворен. Защо тези 4 девици са споменати? Това е нещо, което ако не сте чели някоя история на църквата, няма как да го знаете. И аз ще ви го кажа от сега. В писанията на други християнски автори по него време и след това е записано за тези 4 девици, че всъщност много от нещата, които са се случили на... Али част от нещата, които са се случили в деня на апостолите, информацията за тях до Лука е дадена чрез тях.
Така че Бог отдава място, значение и стойност на всеки един, който има участие в това, което Святия доказва на църквата да може, говоря, записаното слово да бъде записано. Няма споменати хора без причина в Библията. Просто изпуснат тъй. Между другото. Дори тези, които са нечестиви, дори тези, които са от към врага, има ли причина да бъдат споменавани? Някой ще каже за поука, за пример, и ако се разровите и за нещо друго. Така. В 21 глава Павел е в Кесария. Той решава после да отиде в Ерусалим, където му се случва това, което му се случва. И бива върнат окован в Кесария отново. И стои в Кесария 2 години. Оттам той отнася въпроса вече към императора и делото му вече се разглежда не в Ерусалим, а в Рим. Да погледнем 10-11 стих. И след като бяхме преседали там, много дни означава много информация. Много информация. Тези там четирите сестрички са дали информация какво се е случвало. Четирите девици, които са пророкували. Виждате ли къде е скрито? Много дни. Той е бил в този дом. Има и се е знал какво всъщност се е случвало. Така, един пророк на име Агав, ето го виждаме Агав след 10 години. Спомняте ли си 11 глава? Това вече 21 глава. 10 години по-късно. Същия пророк. Един пророк на име Агав слезе от Юдея. И като дойде при нас, взе Павловия пояс да се върза нозете и ръцете. Значи голям пояс е бил. Щом може на краката и ръцете. Голям. Тоест дълъг. И рече, ето що казва Святия Дух. Така юдеите в Ерусалим ще вържат човека, чийто е този пояс и ще го предадат в ръцете на езичниците. Знаете ли кое е странното? Че са се намерили теолози, християнски учени или учени, които са казали, че това не е вярно. И са цитирали тази същата глава, само 32-33 стих, хайде да ги погледнем. 32-33 стих на 21-та глава. И той за час взе войници и стопници да се затече долу върху тях. А те като видяха хилядника и войниците престанаха да бият Павла. Тогава хилядникът се приближи, да го хвана и заповяда да го оковат с две вериги и разпитваше кой е той и що е сторил. Някой казва, ама те не са го предавали. Не, той е предаден. Те са знаели, че само понеже са били автономия на Римската империя, съдебните процеси са се провеждали под надзора на римската власт. И ако бяха взели да го убият, ние ще видим текстове още от Евангелията, които се казва, че дори и свещениците, и главните свещеници какво казаха? Ама ние не мога го съдим. Нали? Не мога да го убиваме сега. Не мога да го съдим. На нас нямаме тия правомощия. Е, в книгата Деяния на апостолите те не са имали такива правомощия. Така че, реално,
той всъщност наистина е предаден. Или е щял да бъде предаден, но, но самият факт, че като виждат римската власт, спират да го бият, защото целта да го набият не е само да го накажат, а за да го задържат, да могат да го предадат. Но боя може да отиде малко в повече и възможно след боя да не оцени. Но понеже не му е дошло времето на Павел да умира, Бог се погрижи за това. Но някой казва, това не е вярно, те по-скоро са го отървали. Не. Няма как църквата да го разпознава като вярно пророчество и някой след 2000 години да казва, ама, това пророчество е сгрешено. И как ще е сгрешено? Това, че всичко не пише, самата реакция на църквата показва. А църквата по него време била доста духовна, да ви кажа. И те са знаели, че този пророк е издигнат от Бога и че това, като Бог говори чрез него, е истина. Даже вижте, нека да върнем на 21 Деяния на апостолите, 11 стих. Да забелязвате нещо, което малко хора биха си позволили, даже в църквите, често казвам, не го позволяваме да се казва, ако човека не е утвърден и доказан във вярата и в служението си, в дъра си. След речи какво има? Две точки. Какво пише? Ето що казва кой? Святия Дух. На колко места така ще срещнете някой да може с пълен авторитет да каже Святия Дух казва това? И някои след години да каже, но това не било. А какво е? Защото с времето такива коментари, за съжаление, ще има повече и повече. Ами то като излязоха едни много опасни филми, имаше християни, които дори са ме питали, ама все пак Исус имал ли някакви по-интимни взаимоотношения с Мария Магдалена, да кажем? Защото във филма, могат да мрачат такова. Така е. Ами, трябва да кажа, че повечето продукции, дори на филмите за Исус, не са поръчени, да кажа, може би една версия е само поръчена от тези, които изповядат цялото Евангелие. Повечето са поръчени от най-голямата традиционна християнско вероизповедание. Най-голямата света. Католицизма. И затова, когато филма е поръчен от такова, където има сцени с Мария, майката на Исус, са предадени по по-различен район. Като много важна фигура между апостолите, които е абсолютно не вярно. Няма да видите в такъв филм случай, в който те отиват да го търсят майката, братята му, сестрите му, защото той, нали, според в един момент те са си мислили, че нещо му не е как. Тя му да го търсим тук, да го прибираме. Какво каза Исус? Как се обърна Исус? Дори на камък ли иска?
Ми каза, майко, каза жена. А когато го търсеха на друго място, той каза, че кои са, каза, братята ми? Коя е майка ми? Кои са сестрата? А, тези, които вършат Божията воля. Това в такава продукция няма да го верите. Затова като гледа човек нещо, поне е хубаво да се прави труда да види кой го поръча. А пък ако не иска да се прави този труд, да погледне писаното слово и да вярва на истината, а не на спекулация. Той дори остави Йоан да бъде като син на майка му. На кръста той какво каза? Той е майка. Майка? Син. Син. Така. Значи виждаме още от първото прочество към Павел, от ученика Анания, за който не знаем какъв е бил църквата. На много места Павел е бил пророчески предупреждаван, че ще бъдем много преследван. Ще бъдем много голем заради Христос. И колкото повече се е приближал в това хващане в Ерусалим, това е просто зачастява. Пророческото слово е ставало все по-интензивно. Павел, ако това слово не беше от Бога, какво щеше да каже Павел на този пророк? Какво щеше да му каже? Щеше да премълча? Да го виждате, Павел, те много да мълча. Аз не го виждам те. Всяко нещо, което не беше в истината, Павел не е мълчал никога. Така ли? Директно щеше да каже, да опровергава да каже не. Братко мой, грешка си. Не. Дори, вижте, начинът по който от най-великите апостоли е приемал това слово, трябва да бъде пример за това как ние трябва да приемем истинското Божие слово. Няма критикарства, няма някакви подозрения. Разпознаваме и решаваме. Или приема, или не приема. Но няма някакво средно положение. Когато едно слово от Бога трябва и когато се разпознава, че от Бога трябва да приеме със смирение, кротост, със вяра и покорство. А някои правят така, че чудят се сега дали да го приемат. И докато се чудят, минава времето. И после нещата не става добре. Защото не само трябва да се нещата за твоите действия и прочеството трябва да срещне мястото, трябва да срещне и времето. Не трябва да има разминаване между време и място никога. И обратно. Може точно като време, обаче да не си на място. Как да станат нещата? Не могат да станат. Време и място трябва да се пресечат. Защото все още, брати и сестри, колкото и да не искаме да го чуем, ние живеем във времето и пространството. Ние живеем извън. Ако живеехме във вечността, вече тогава е различно. Да обясняваме ли, ай ще го кажем за тези, които не са го чували това, може би. Как Бог успява и как Бог може да прости един грех, който ти си извършил, да кажем, преди 20 години, 30 години, вчера. Как един вчерашен грех, Бог може да го прости днес? Защото във вечността няма време и той може да го прости. Но ако беше във времето, ти като си се грешил, се хванеш вътре отдолу директно.
Това много от примерите, които Бог дава в Словото, част от примерите ги свърза с звездите. Примерно, да кажем, светлината от най-близко разположената звезда идва от времето на, да кажем, на Авраам. Тя е тръгнала по времето на Авраам, да е пристигнала на земята сега. Това е една простичък начин да разбереш, че във вечността няма минало. Във вечността е сега. Затова казва, сега е спасителен ден. Сега е благоприятно време. Днес, ако чуеш гласа на Господа, да не закоравява сърцето си. Сега е момента. Затова има две думи гръцки, тези, които са чели и са учили, има две думи за време. Едната е хронос, това време, което се измерва с... А другото е кайрос, това е Божието време. Момента, в който Бог ще те спаси, момента, в който ще чуеш и ще откликнеш, момента, в който Бог ще те изцели, момента, в който като чуеш Словото, ще го повярваш. Някои от гледания на много хронос са си пропуснали своя кайрос. Кайроса е сега, когато чуеш гласа на Бога. Сега, когато Бог почука на сърцето ти. Сега е момент. Ако Бог сега казва, че те изцеля, ти не са прави на... да кажеш, ами да, като се взема храпчетата, като ми мине терапията, като мина през санаториума, като ми... Бог казва, сега те изцелявам. Сега не я значи, като мине няколко години. Сега значи сега. Ами да се съчиняваш своя небива. И това е много опасно. Вижте, ние много се обичаме като братя и сестри. Никой не казваме добре. Само аз обичам добре. Той, че те обичам, не означава, че моите чувства мога да си ги вкарам някак си вътре да си ги така и да си ги вкарам прочеста така. Той е Бог сега това, така, така. Не мога да вкарам емоцията и желанията си за вас в прочеста. Не може да и трябва да говоря само това, което Бог казва, а не... Знаете ли къде е разликата? Единствено, тези, които наистина са пророци или са в това, но пак следствие на подбуждение от Святия Дух, изпълване със Святия Дух, могат да изговорят неща, които да се случат, но то пак ще е по волята на Бога и пак ще е инспирирано от Бога. Бог няма да каже, понеже ти пожела на еди кой си, му каза, ето и ще стане. И аз много го харесах той твоето пожелание, реши да го сбъда, да стане като прочество. Няма да стане. Дори да е най-прекрасното пожелание, което си чувам, то няма как да стане пророчество. Защото пророчествата идват по Божия воля. И светите хора, казва Божието Слово, са пророкували не че по човешка воля, но са били водени, движени от Святия Дух. Вижте, ако трябваше аз да ви пожелам, аз ще ви пожелая, ще ви подаря целия свят. Нали? Обаче само Бог знае коя част от света да ви даде сега. И какво да ви даде. Защото в крайна сметка дори някой да ви пожела, не мислите ли, че той си следва някакви свои интереси? А? Спомните ли за кой управител говори? Феликс. Дори този, който е бил след него, някакъв къпеш там фест, не са посмяли да пуснат, да махнат оковите от Павел, защото не искали да дразнят юдеите, да ги ядосват. Искали да ги държат на тяхна страна. Да се разбунтува някой. Макар че са виждали, че Павел е невинен,
и са били убедени. След всички изслушвания на свидетели, показания, на всичко, те са били убедени, че той е абсолютно невинен. И го казват дори в писмата си всичко към императорния татък. Те не посмяват да го пуснат. Само Бог е справедлив. И само Бог е, не действа под натиск на хора. Ние колкото и да казваме, че сме независими, се надаваме охота и на човешкото мнение. Колкото да казваме, аз с хора не се съобразявам. Би ти, ако не се съобразяваш с хора, и сега ще отидеш и ще почнеш да вършиш Божите дела някъде. Обаче истината, че мислим ги някои работи, нали? Иначе нямаш и погледалото да се погледнеш тя. Ах, няма значение, какво си мислят за мене. Не е така, нали? Не е така. Добре, свидетелства нужди, продължаваме. Какво се случва?